поставяме темата как живеем сега, допускаме ли различието и как го представяме в медиите. Точно така. За втора поредна година ще се проведе международния семинар «Медиен инкубатор» за темите на събитието. Ще разговаряме с Юлия Методиева и Огнян, които са при нас в студиото на тази сутрин. Юлияна Методиева е журналист, известен от сайта Маргиналия. Огнян Исаев е от Тръста за социална алтернатива. Добро утро и на двама ви. Здравейте. Нека да очертаем първо това събитие. Към кого точно е насочено? Събитието е за втора поредна година е насочено конкретно към млади журналисти или хора, които конкретно тази година се занимават с филми, игрално кино и как през своята работа те да включват образа на ромите по такъв начин, че да не възпроизвеждаме онези стереотипи, които са ни познати още от средновековието, а да изграждаме ролеви модели, които не толкова да влияят върху ромската общност, а по-скоро върху хората, които не познават ромите. Юлияна, към кого точно насочено много събитието? Много съм щастлива, че съм в студиото на BTV да кажа, защото това е телевизия, която много се гледа и от вас ще чуят с нашето участие хората добри послания. И тези послания се надяваме да станат по-масови и на нашия медиен инкубатор, тъй като сме включили и са изразили много сериозно желание доста хора, млади хора, да чуят какво означава да се справиш със собствените си предразсъдъци така, че да правиш или кино, или документално, или игрално, без значение, или текста си освободен от този предразсъдък, който аз веднага искам да илюстрирам, не ми е чущи на мен. Припомнихме с Огнян Исаев, сега преди да влезем в студиото, че по-миналата година имаше напрежение около там сблъсци покрай Красимир Каракачанов, сблъсци, спомните къде, където роми също българи бяха застанали. И аз пуснах в маргинали една снимка, която да бъде много драматична, много, така да кажа, вижда се противопоставеното на хора срещу хора. Стори ми се чудесна снимка и Огнян реагира, каза, ти затвърждаваш стереотипа. Аз тогава видях, че камерата е видяла по-скоро липсата на зъби. А това знаете, че липсата на зъби е много грозно и нещо, което отблъсква хората. И точно поради тази причина вие ще имате лекция на тема контрапродуктивното. Това ли е примера, който искате да дадете и ще давате? Когато ние пишем или снимаме, ние си казваме като мнозинство, ето това е един добър разказ, ето това е един добър подход и интерпретация към нашите абсолютно равни по смисъл на международното законодателство, конституцията, Бога, хора. Но ние пишем така за тях и снимаме така за тях, че някакси се ги описваме като различни, като чужди на нашата култура, като нещо, което е по-неприсъщо на нашето мнозинство. Тогава вече, когато ги правиме чужди, различни и привнасяме тази чуждост в собственото им себеусещане, какво очакваме да се случи? Те живеят като аутсайдери, като капсулирана общност, което е драматично от гледна точка на последиците. То ние всъщност всички сме различни. Няма еднакви хора. Всеки мълчество по някакъв начин точно така. Така, всеки един от нас като човек, като индивид е различен. Въпрос е дали можем по някакъв начин да интегрираме всички групи, социални, етнически, по начин да се чувстваме едно цяло. Да, въпросът с интеграцията е много интересен, защото обикновено, когато говорим за интеграция, хората използват това клише, че има две страни. Аз бих казал, че има една страна и това е страната с властта. Групата, която държи властта, групата, която държи ресурсите, групата, която държи достъпа до тях. И много е важно, когато говорим за игрално кино и не само, аз тук бих искал да разширя, когато говорим изобщо за изграждането на какъвто и да е образ в съзнанието на децата, на възрастните, е много важно да изхождаме от действителния опит на хората. Тоест, учебниците, които са в училище, да съдържат опита на всяко дете, опита на всяка общност, опита на всяко семейство. Защото ролевите модели, както казах, те не са толкова важни за съответната общност, децата да искат да станат, например, като Дензел Вашингтон, а толкова, доколкото Дензел Вашингтон преобръща представите на белите американци. Кое обаче явление в момента има по-голям мащаб? Отсъстващ ли е образа на малцинствата в медиите и обществото? Или по-скоро продължава да се така стереотипен и клиширан? Второто стереотипизираното представа на това малцинство е характерно. Ще имаме едно участие прекрасно на, познавам просто изследването и Наталия Цекова, която е много интересен артист. Нейният филм «Циганския път» вече събра международни награди. Разбира се, Вилма Стоянова е неговият режисьор, но ето едно нещо, което също искам да покажа на моят
моите, на моите занимания с, в инкубатора. Миналата година поради COVID моите автори правиха интервюта по телефон. И доста това прекрасно интервю с една директорка на училище, забутано някъде по Бургаско, и казва, виж каква е готина, виж каква е интересна. Тя успява с лаптопа да ги научи децата да работят. Скажем, брала, с това знаех, че това е един от най-успешните ромски проекти. И колегата много така е, за да казва, тя ромка ли е? Не прилича на ромка. Значи, това, което е характерно за стереотипа е, че ги изобразяваме ромите и ще ги мислим с определен кълъп, да, ги поставяме. Да, някакъв друг цвят на кожата, някакъв друг говор. Значи, ако продължаваме да работим онлайн, може да увеличим толерантността и да намалим дискриминацията, което, разбира се, шега и не бива да мислим в епидемично, така се каже, измерение, да ги продължаваме дълго, да се справим с собствения си културен проблем. Но още едно нещо да кажа. Студентите в факултета по журналистика познават проблема. Те са учени от преподаватели, които са преподаватели на толерантността, т.е. на либералната медийна среда. Проблемът обаче, за който с Огнян много често говорим, е, че самото ни общество така е парцелирало, буквално физически, ние живеем в града, те живеят в гетата. Как да излезем от този проблем, който ние сме разпределени по друг начин в градовете? Важен въпрос, който ще засегнете между 2 и 7 октомври. Успех на събитието, неговата мисия наистина много важна и за нас. А на вас успешен ден и така хубаво приключване, приятно приключване на седмицата, на работната седмица. Предстоят почивни дни. Правете всичко възможно, за да си отдъхнете по най-добрия начин в хубава компания. Ни очаквайте в понеделник точно 6. Фера, приятна компания. Напомняме, че е ден на усмивката. Усмихвайте се повече. Това помага. До скоро.